Първо, някои непременно държат да ни напомнят, че се разминават силно с държавността. Да не би случайно ние да забравим. За тях Конституционният съд е механичен сбор от хора, които трябва да изпълняват поръчките на тези, които са ги изпратили там, а не съдии, които трябва да отстояват Конституцията. И виждам, че са силно разтревожени от факта, че не успяха да сринат напълно законността и все още има институции, които следят за нея и които се вършат работата безпристрастно. И не само, знаете, че те по навик винаги се опитват да прехвърлят собствените си безобразия върху другите. И наистина най-тревожното в случая е, че амнезията и цинизмът все повече завладяват върховете на българската политика. Точно тези, които опоръчаха изборите, които техните партии излъчват членовете в избирателните комисии, които надписват протоколи, крият бюлетини, купуват гласове, притискат бизнеси и съблазняват кметове с нашите държавните пари да се гласува за тях. Те атакуват институциите. Това е цинизъм. И когато говорят за заговор и за преврат, нека не забравят, че именно те изфабрикуваха сглобката, която промени Конституцията по начин, който доведе до служебно правителство изцяло контролирано от тях. И оттам стигнахме до едни от най-лошо проведените избори в историята. И сега обвиняват Конституционният съд, който, забележете, прие решението си с единодушие, включително и от тяхната квота. Хората, които те изпратиха в този съд, също гласуваха. Обвиняват ли вас обаче? Вас ви обвиняват за заговор, за лицемерие? Ако някой търси заговор или изобщо ако има заговор, мандатоносителят, знаете кой е той, може да го открие в собственото си нежелание да носи отговорност. Но всички виждаме, че всъщност целта на всичкото това, което става, е да се отвъртят българите от изборния процес и да избягат от урните, за да може да расте процента на купеният и принудителен вод, който захранва тяхната власт. И ако българската прокуратура държи да бъде на висотата на обществените очаквания, е редно да се вземе с тези доказани безобразия. Искате ли правителството да падне, както твърди Бойко Борисов? Вие спомняте ли си колко много време дадох, за да се сформира това правителство, за да не ходим на предсрочни избори? Отново и отново. Но ако някой не успява или не иска това правителство да работи, проблема не е при мен. Решенията на Конституционния съд препокриеха ли се с вашите очаквания? Вие не внесохте жалба за касиране, но имахте доста силни критики към служебното правителство. Най-важно е, според мен, че се установи по безспорен начин, че има злоупотреби, манипулации и явно е безобразие в изборния процес. И това беше показано и разкрито и от Конституционния съд. Така че ние трябва да се направим много сериозен извод какво следва от тук нататък. Какво следва? Както казах, трябва партиите да върнат доверието в изборния процес. Трябва наистина да седнат Народното събрание като законодателен орган, да се обмисли много спокойно и внимателно какви промени ще се направят в изборното законодателство. Така че да не стигаме до такива безобразия, на които бяхме свидетели в последните избори. Но вижте, не става просто само за технология. Тя е важна там, където членовете на избирателни комисии са некомпетентни или злонамерени. Но технологията не може да предотврати напълно такива ситуации. Важно е да се промени отношението към изборния процес и това е общо усилие на цялото ни общество. Машинно гласуване, господин президент? Това е един от начините. Вие си спомняте, че когато имахме 100% машинно гласуване, това бяха най-чистите, неоспорвани, с бързо обявяване на резултатите избори, но когато машините не бяха законодателно превърнати в едни скъпоплатени принтери. Така че, пак казвам, от една страна е технологията, от другата е отношението най-вече на партиите, защото партиите отиват на избори, партиите излъчват членове в тези избирателни комисии и те трябва да подходят по съвсем друг начин. А вие като президент имате ли доверие в изборния процес по тези правила? Мъртвите души в списъците да се ангажират с този проблем?
Това е въпрос, който се повдига преди всеки избор и до момента не намира решение. Но трябва наистина да бъде решение. Министерският съвет ви предложи смени в командването на военно-въздушните сили. Вие ще подпишете ли указ, който да назначите генерал Русев за нов командир на военно-въздушните сили? Аз се съобразявам в случая с това, което ми предлага ръководството на Министерството на отбраната, което минава като решение и на Министерския съвет. Вие като президент имате ли доверие в изборите по тези правила в момента? Има ли изобщо някой доверие в изборите след всичко това, което се случи и което се разкри? Затова пак призовавам, трябва да има сериозна промяна в организацията и провеждането на българските избори. Благодаря.